Здравейте, приятели! Днес ще правим ето този самолет, който това представлява. Само ще трябва с 3, с -3, ето тук слага. И следващото летище. В момента нищо не пипам. Задал съм му на автопилот сам да се дига. Само на излитането и вижте. Блъскам се узграда. И това е. Ето. Сега почвам от начало, защото се разбих очевидно. Сега ще се опитам да касна точно тази високата сграда. Само при излитането не се разбиваш, много интересно. Добре, каснах. И сега, ако го пусна и повече нищо не прави известно време, пристигнахме, добре дошли в Бургас. Но ако кацна и задържа стрелката отново нагоре, вижте какво става. Ей, айде бе. И отново задържам нагоре. Грешка, излитаме отново. Приземил се на неправилно летище. Това ще правим днес. И нов записване. Самолет 4. Самолет 5. Ето нов. Така тази котка да изчезва. Изчезнеме. Така и намираме спрайтовете. Трябва ни Airplane. Добре. Трябва ни неща Cloud и Buildings. След малко ще ги взема. Понеже няма как. Buildings. Взимам ги. Трябват ни също един декор ето тук. Спрайтовете, ако се чудите, беше ето тук. Ето тук е декора. Blue Sky 2. И сега ще наместваме сградите. Но също ще направим един нов спрайт от ето тук. Рисуване на нов спрайт. Който ще е един правоъгълник. Ще е сив. Ето тук. Ето такъв. Пълен. Разширявам го малко. Тук го разширявам съвсем мъничко. И го изкарвам на картата. Ето така е. И сградите ги слагаме така, може леко да ги намалим. Ето тук става смаляването и увеличаването, тук е стриване, дублиране, в смисъл копиране, тук е помощта, както всяка програма. Самолета ще го завъртим така, но ще трябва малко по-внимателно с 1 градус. Така трябва да е. Леко нагоре. Даже ето така. Трябва да е хоризонтален. Дървета ни трябват. Космос. Неща, фантастика, животни, букви, хора ни. Ето тук ще трябва да е. Пак в неща. Търсим го. Ето има 4 вида. Има такова дърво, такова,
коледно с светлинки и звезда, коледно без светлинки и звезда и нормално. Аз мисля да избера е такова нормално. Понеже той има най-много... Не, няма всъщност. И тук е времето да отбележа, че най-вероятно ще го направим на малко повече части, защото няма да мога да го направя на една част. И за това най-вероятно ще ги направя на няколко части. Сценарий. Ето това са нещата, които ще ни трябват. Всичко е нагласено. И това е краят на първата част. Надявам се да ви е харесало. Ще има и втора част. Докато го завършим. Така и така. Надявам се да ви е харесало. И до нови срещи. Чао!